Господин Стойчев, каква е целта на тази инициатива, която така събира и предизвиква сериозен интерес? Често казвам на учениците, че освен шампиони в залата, трябва да са победители в живота. Именно това е Иван Иванов, който всички знаем какви медали има от голем първенства, световни, европейски, олимпийски, състезател е. А след това е победител в живота, защото тези всички фитнесурите, които ги виждате, ги има в абсолютно всяка уважаваща себе си фитнес зала по целия свят. А е много елитни спортисти тренират с тях. А така, обстановката как ви се струва? Обстановката, даже не съм очаквал, че толкова много хора ще съберем и стане такова прекрасно събитие. Така че много съм доволен от това. Децата са все повече и повече се запалват по спорта. Спорта е здраве, спорта дава едни волеви качества в частно спортно училище, които не можеш да ги придобиеш от другаде. Самото спортно училище, какво може да очакваме в близките месеци? За спортно училище? За спортно училище, какво може да очакваме? За конкретно за училище или за сграда? Ще има ли нови шампиони, нови успехи, разбира се, нова сграда? Ще има шампиони, успехи. Виждате, ще има и, надявам се, нова сграда. Работим упорито по това. Смятам, че ще стане. Добре, благодаря, успех. Благодаря.